Здравейте, аз съм Ани. Днес искам да ви запозная с кремът на Калиначи, който е дневен, 50 мл и е с фактор 30. Така, освен че изглежда много красиво, аз искам да кажа, че тук ще излизам от банята. Кожата ми е предварително почистена и започвам да използвам този крем. Ще ви покажа резултата след няколко дни, но искам да обърна внимание на това, че моята кожа е суха, особено сутрин след почистване. Тя е дехидратирана, още повече, че доскоро правих слънчеви бани и доста се пекох. Независимо, че пазих лицето с крем, кожата беше суха, така че сега ще нанесем крема и след няколко дни ще ви покажа резултата. 6 дни, в които използвам дневният крем на Калиначи, който е с фактор 30, което означава, че през деня аз не слагах слънцезащита, тъй като това ми беше достатъчно. Най-големият успех, който успях да постигна, тъй като моята кожа е дехидратирана, суха и на места имам участъци с бели петънца, което всъщност е люшеща се кожа. След втория ден на употреба тези петна изчезнаха, тази суха кожа изчезна.